Блокадите по магистрали в страната остават. На извънредно заседание парламентът ще гласува подписаното вчера споразумение между протестиращи и управляващи. Засилено полицейско присъствие в санданското село Вълково, където похитител взе заложници и се предаде след многочасови преговори. Чух нещо викове. Качвам се отгоре на втория етаж и гледам това момче с два пистолета държи. И аз му казвам, ти луд ли си? Той насочи пистолета към мене, нищо не ми отговори и стреля по въздуха. Десетки загинали в Италия, където автобус падна от 15 метра височина. Здравейте, започват обедните новини на BTV. Аз съм Ивайло Везенков. Протестът на енергетици и миньори от въгледобива е пред развръзка. В този час парламентът се събира извънредно, за да обсъди и да гласува подписаното вчера споразумение между протестиращите, министър-председателя, депутати, подкрепящи кабинета и част от синдикалните организации. В очакване на гласуването, блокадата на ключови места по магистрали в страната остава. А премиерът Денков се срещна с представители на работодателски организации. Те обсъдиха мерки, предвидени в териториалните планове за справедлив преход, както и възможността за участие на големи предприятия в промяната на икономическия облик на Старозагорска област. Подробности от репортерите на BTV. Първо към Дания Танасова, която е на една от най-горещите точки магистрала Тракия. Здравей, Дани, каква е обстановката при теб сега? Здравейте, високо напрежение за пореден ден тук на магистралата. Преди минути приключи срещата, разговор между синдикатите на миньорите и протестиращите, които искам да подчертая към момента са стотици, за разлика от тази сутрин, когато бяха останали 20 души. Казва, че окончателното решение дали блокадата ще остане, ще бъде взето според гласуването в Народното събрание. Малко по-късно виждате в момента, вероятно хората отново се събират. Ако трябва да формулираме едно единствено искане, което беше подчертано от синдикатите, това е териториалните планове да бъдат върнати и допълнени. Бяхме предадени в буквалния смисъл. Това, за което се борехме, да, наистина, постигна се някакво споразумение. Обещаха ни са някакви точки. Но изпълнението на тези точки, гарантирането им, едва ли има някой да живее с тази заблуда, че някой ще ги изпълни. Колеги, вероятно в момента виждате картина, допуснаха ни тук протестиращите близо до тях, върви химна, в очакване сме на окончателно решение, до кога остава блокадата на магистралата, но миньорите са решени да продължат безсрочно. Благодаря, Дани. Сега към Министерския съвет и срещата на премиера с представители на работодателски организации. Гергана Венкова е там, здравей. Има ли вече поети ангажименти? Здравейте, преди минути приключи срещата на премиера Николай Денков заедно с представителите на работодателските организации. Министър-председателят също е в очакване на решението на Народното събрание по отношение на споразумението. Той призова протестиращите за разум и за освобождаване на магистралите и пътищата. Денков обясни, че на този етап правителството е направило всичко възможно. Заедно с работодателите министър-председателя обсъди възможностите за инвестиции на засегнатите райони на Стара Загора, Кюстендил и Перник, за възможностите за разкриване на допълнителни работни места. Работодателите настояха също да участват в предстоящите преговори с Европейската комисия по отношение на българските териториални планове. Чуйте още. Разговорът трябва да бъде как да подобриме тези документи, а не да се поставят ултиматуми от магистралите, защото това с нищо не помага, това пречи. Надявам се, че разума ще наделе, защото разума изисква да бъдат освободени критичните точки и закона го изисква. И да започнем истински разговори по същество.
Големите работодателски организации в България призоваха бизнесът в страната да бъде активен по отношение на инвестициите, по отношение на идеи за това как могат да бъдат развивани тези региони и колко и къде могат да бъдат разкривани работни места. Според критиките обаче на бизнеса е именно и изказванията на политици, че фирмите, които предварително са заявили намерения за инвестиции, са съмнителни. Тези изказвания според работодателските организации пречат на инвестиционните намерения и дори могат да отблъснат инвеститори. Накрая премиерът Николай Денков обясни, че има съгласие за изготвяне на енергийна стратегия на България, която може да бъде надградена дори с индустриална. И сега към Народното събрание, където на извънредно заседание депутатите трябва да гласуват договореното споразумение между протестиращите и властта. Какви са нагласите, ще разберем от Ванина Неткова. Здравей! Здравейте от кулоарите на Народното събрание. Първата крачка за споразумението тук в Народното събрание вече е направена. Депутатите от Комисията по енергетика се събраха рано тази сутрин и подкрепиха единодушно споразумението. По време на заседанието на комисията обаче и от Възраждане и от БСП попитаха как точно ще изглежда този проект на решение или декларация, защото става дума за точки и обещания, които се изпълняват от правителството и от изпълнителната власт. Предстои да разберем в пленарната зала какъв точно ще бъде финалният акт на депутатите. Тук дойде и министърът на енергетиката, който преди минути пред нас журналистите посочи, че тези обещания към синдикатите и към протестиращите са трудни за изпълнение, но не са невъзможни. Нека да чуем още от думите му. Доколко изпълними са, господин министър, тези обещания, които вчера включихте в споразумението, а днес Народното събрание ще го гласува? Трудни са за изпълнение, естествено, само че все пак са изпълними. То това беше и предмета на толкова продължителен разговор, дебати, както искате го наричате. На всеки случай бяха в добър тон. Там нямаше тон на, как да кажа, някаква непремереност или пък арогантност и така нататък. Да не си затваряме очите и да не се преструваме, че няма слон в стаята. Защото истината е, че са големи, натрупвани в годините, трудни естествено за решаване проблемите в въглишния сектор. Но те няма да рефлектират върху сигурността на електроенергийната система, върху сигурността на доставките на електроенергия и най-важното, стремим се да не доведат до застрашаване на трайните решения за работни места. Министърът се обърна и към протестиращите, които все още отказват да махнат блокадите по автомагистралите и ги призова да го направят, защото според него всеки един ден в този тип напрежение губи ден, в който могат териториалните планове да бъдат по-справедливо договорени и за двете страни. Предстои да разберем и какви ще са дебатите в пленарната зала. Ванина Неткова информира. Благодаря. Засилено остава полицейското присъствие в санданското село Вълково. Както знаете от BTV новините, въоръжен мъж вчера рани тежко един човек и държа две жени като заложници в продължение на часове. След дълги преговори с полицията, снощи мъжът се предаде сам. Подробности от кореспондента ни Марията Димитрова. Добър ден, колеги. Така е, остава отцепен на района около къщата на семейството, което вчера бе държано в плен повече от 4 часа. Това, което знаем към момента е, че има засилено полицейско присъствие в селото. Разпитват се съседи и свидетели на вчерашната криза. Мъжът, който бе ранен вчера, е с опасност за живота, настанен в Софийската болница Пирогов. Един от куршумите е засегнал белият му дроб и лекарите се борят за живота му. Двете жени пък са изведени от дома им и са настанени при роднини, докато тече разследването. Ние успяхме да разговаряме по-рано днес с съседка на семейството, която се е видяла очи в очи с нападателя. Какво ни разказа тя, вижте в видеоматериала. Съседка на семейството, което бе държано от похитителя, се изправила очи в очи с въоръжения мъж. Чух нещо викове. Качвам се отгоре на втория етаж и гледам това момче с два пистолета държи. И аз му казвам, ти луд ли си? Той насочи пистолета към мене, нищо не ми отговори и стреля по въздуха. Това беше. Жената разказва, че изпитала ужас, защото той бил само на 2 метра от нея. Той ги е държал реално ето тук. Ето тук, да. Ето тук отгоре ги държеше.
Познава семейството отдавна, били кротки и добри хора, а дъщеря им имала проблеми с мъжа отдавна. Значи аз не съм го виждал друг път. За първи път го виждам. Той от Лом не идва често тука. Момичето идва. Когато се карат, тя идва. После пак се прибираше. Съседите са опитали да се намесят и да помогнат, но мъжът разполагал с огнестрелно оръжие и те не посмели да се приближат. Те ми събраха се много хора от махалата, кой с балтия, кой с вила, обаче той като почна да стреля и вече всекой се дръпна. И ми имаше три стела имаше. Жената разказва още, че полицаите дълго преговаряли с похитителя и се опитвали да го успокоят. Даваха му кола, купуваха му кафе. Мъжът се предаде сам около 21:30 часа с нощи и бе задържан от полицията, след като рани един човек и държа двете жени часове наред. След дълги продължителни преговори, около 4 часа и половина, за щастие, инцидентът завърши без други пострадали, освен пострадалото лице, и двете жени са изведени без физически наранявания. Директорът на полицията каза още, че предстои да му бъдат повдигнати обвинения, освен за похищението и за опит за убийство. Трагедия с много загинали в Италия. Украинец и германец са сред жертвите на падналия край Венеция автобус, съобщиха местните власти. Загиналите са общо 21, ранените 18, като някои от тях са в тежко състояние. В автобуса е имало група чуждестранни туристи, включително испанци, австрийци, украинци, французи, хървати и германци, пътуващи към популярен къмпинг. Паднал е от близо 15 метра височина и се е запалил. Италианските медии съобщават, че един от първите дошли на мястото на инцидента е почетният консул на България в Венеция, Пиер Джовани Козмо. За сега няма данни между пътниците да е имало наши сънародници. И още от света, приемането на обща европейска стратегия за миграцията и получаване на убежище е акцентът в дебатите на Европарламента тази сутрин. Липсата е знак към Русия, към враговете на Съюза и към популистите, заявяват европейски депутати. Десислава Минчева следи пленарната сесия в Страсбург. Каква е атмосферата, Деси? Ивайло, добър ден от Европейския парламент. Ами този дебат попада в един много важен момент. Само няколко дни след поредния неуспешен опит на държавите членки да постигнат съгласие помежду си за пакта за миграцията. Германия, която имаше сериозни резерви, свали ветото си, но пък се появи спирачка от Италия. И Европейският парламент реагира незабавно и прекрати преговорите с останалите институции, докато 27-те не се споразумеят помежду си. А дебатът тук в пленарната зала, който продължава и в този момент, мога да обобщя така. В Европа липсва солидарност с държавите на първа линия за мигрантите. Европа е поставена пред катастрофа, ако не приеме пакта за миграцията, т.е. обща европейска политика за действие преди пролетта на следващата година, когато има европейски избори, защото, според европейските депутати, това би било огромна победа за популистските сили извън и вътре в Съюза. И в този контекст, през последните няколко дни, редица държави членки затварят границите си с съседни страни, което пък поражда много сериозни въпроси около състоянието на Шенген, към който България и Румъния се надяват да се присъединят до края на тази година. Десислава Минчева от Страсбург. Благодаря, Деси. За първи път в историята на Съединените щати долната камера в Конгреса гласува за отстраняването на председателя си. Републиканецът Кевин Маккарти загуби поста, след като предложението за отстраняването му дойде от неговата собствена партия. Той беше отстранен с 216 гласа за, срещу 210 против. Искането дойде два дни след като Камерата на представителите одобри по негова инициатива временен финансов план, който цели да бъде избегнато спирането на работата на правителството. Това се случи буквално часове преди правителството да остане без средства и да се принуди да изпрати милиони служители в неплатен отпуск. Да запазим правителството отворено и да платим на нашите войници беше правилното решение. Ако трябва да загубя работата си заради това, така да бъде. Към предстоящите избори у нас, секционните избирателни комисии няма да сумират данните от хартиеното и машинното гласуване. Това съобщи председателят на ЦИК Камелия Нейкова пред BTV. Протоколът е разделен на две отделни части. Избирателите, които са гласували с хартия, ще пускат бюлетината в една кутия. Тези гласували с машина в друга. А секционните комисии ще преброят бюлетините по-отделно. Секционната избирателна комисия, когато преброява бюлетините,
Да речем, първо ще преброи хартиените бюлетини, ще впише числата в протокола по партии, коалиции, независими кандидати. След това ще преброи машинните бюлетини, ще ги впише в частта за машинно гласуване и няма да ги сумира. А къде ще сумирането ще става? При предаване на протоколите в Общинската избирателна комисия, сумирането ще се извършва в изчислителния пункт чрез информационно обслужване. Поредна гонка по околовръстното на София. Тя е уловена от видеорегистратор. Оказва се, че единият от автомобилите е добре познат не само на полицията, но и на медиите. С много над позволените 80 км в час. Така прозвучават спортните автомобили в понеделник вечерта. Диана Русинова дори не ги забелязва в огледалото. Просто усетих как прохвучаха покрай мен. Веднага подадох сигнал на 112. Разбира се, видях първо автомобила, който ми изпревари от дясно. Това беше червения автомобил с регистрационен номер СВ46КХ. Очевидно гонка си правеха. Потърсихме справка от общинските табла за скорост в отсечката. В часа на гонката едно от тях е отчело три нарушения със скорост от около 170 км в час и едно с 200. Те ме подминаха така, сякаш съм спряла. Според мен минаха с над 150, да не кажем, че може скоростта е към 200 км в час да е била. Общо взето на опитен водач може да се стресне, да завие наляво, надясно. Нарушението е направено точно тук, на това място по околовръстното в района на Младост 4. Оказва се, че въпросният автомобил е добре познат както на нас медиите, така и на полицията. Автомобилът от дясно на клипа стана известен в началото на лятото, когато дрифтира в триъгълника на властта. Тогава беше управляван от 21-годишният Георги Фиков. Само година по-рано същият се заби в спрял автомобил, след като изпуска завоя на отбивка край Царево. Кара с над 100 при ограничение 30. В телефонен разговор отрече този път да е карал той. Обръщам се към родителите на това момче и казвам, вижте, спрете го на време, преди да убие себе си или някой друг. Няма, държавата очевидно е безсилна. Въпреки наложените глоби, до момента всички се обжалват и няма нито една влязва в сила. По този случай все още се работи. За BTV новините, Емил Митев. И нещо любопитно в края на емисията. Американка на 104 години стана най-възрастната жена, скочила с парашут. Дороти Хофнер остави проходилката си, за да скочи в тандем от самолет на височина 4000 метра. До сега в рекордите на Гинес е записано, че най-възрастният парашутист отново е жена на 103 години от Швеция. Така се разделяме още новини на нашия сайт и в следващите емисии. Приятен ден!